Здравейте! Днес съм решил да направя един клип, за да ви покажа как се боря аз с едни от вредителите на пчелите, а именно уси и стършели. Хубаво е борбата да се води целогодишно и се започне още от ранна пролет, когато популацията им е малка, за да не им позволите да се размножават. Аз използвам два капана, които си ги правя сам. Няма нищо сложно, сега ще ви покажа двата и ще ви кажа самата смес, която използвам в тях. В единият използвам захарен сироп, като към него добавям оцет, а в другият използвам захарен сироп, като към него добавям бира. Оцета и бирата се прибавят към захарния сироп, за да може да се отблъснат пчелите, защото иначе са напълно с пчели, а на нас не е това целта. Този вариант е просто на самото шише отрязваме няколко отвора и от други шишета отрязваме самите гъла, които ги вкарваме в отворите. Пълним течността, без значение коя, като влезе през гърлото на отрязаното шише оса, муха, без значение какво насекомо, то просто не може да оцели отново входът и се отдава в самата течност. Другия вариант е по-прост, просто отрязваме на шишето гърлото и го обръщаме по този начин. И двата варианта работят. Минусът на този вариант е, можете да видите и тук, течността, която я налях, беше някъде около такова количество, но ако не го оставите на закрито място, е хубаво след всеки дъжд да подменяте самата течност, понеже като вали и шишето се пълни с дъждовна вода. И като достигне вече самото количество до входът на гърлото и вече просто се губи смисълът. Както виждате, тук главно мухи са хванали, но има и няколко стършила, като гледам. Ето го единият, както виждате, никак малък не е. Количеството определено е малко, но както ви казвам, аз водя целогодишно борба с тях. И затова е такова малко количество, но пак се хваща. Това за няколко дена. Два стършила се е хванала в тази смес. Ако вие не сте започнали от пролета, дори сега да поставите капаните, пак ще има полза. Стършелите не са толкова опасни за пчелите, както усите. Наистина, те изяждат някоя друга пчела, но усите за мен са по-опасни, защото краят на септември, началото на октомври, когато външните температури започнат да спадат и пчелите вече почнат да сформират своите кълба, които на кошерите стават неохраняеми и усите си влизат необезпокоявано в кошерите. Усите летят при по-ниска температура от пчелите и това им помага да летят, когато вече пчелите са сформирали кълбата. По този начин при силна популация на усите съвсем спокойно могат толкова да наведат на едно пчелно семейство, че дори то да не успее да презмува, особено ако е слабо или от водка. Хубаво и вие да използвате някакъв капан, дори продават се и копешки. Ако искате, купете си, но както виждате, ви е необходимо единствено едно шише и смес, която се прави за няколко минути. Надявам се клипчето да ви е било полезно. Ако вие използвате някакъв друг вид капан или смес, може да ми пишете в коментарите, ще съм да науча нещо ново. Може и аз да го използвам наистина следващата година, да видя какъв е ефектът. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ако ви е харесало, може да го харесате, да се абонирате за каналът.